Voi това е много яко, бе. Кого гледаш? Това са новите принтка в правят ключодържатели. Чува ли си ги? Да, един приятел си бе изделал. Гледам, че момчета, искате ли си вземем такива ключодържателчета? Да, що да не. Наско ти искаш ли да вземеш? Те колко струват? В барата им пише, че малкият е 5 лева, средният е 7, а големият е 10 и ти го намалят на 8, ако там ще ме приятели. Момчета, аз нямам възможността. Моя приятел. Ало, брат. Исках тук само да питам за тия Music Print там, ключодържателя. Мога ми кажеш да ме отучиш някакви работи? Абе да еба твоето мами, ти да не се базикаш, бе, майка ти да еба каканарите, бе. Знаеш коя пълна ще ти дам, бе, майка ти. На майка ти путката толкова звълнани, бе, да еба твоята мама, да еба. Те, бе, майка ти. Момчета, уредихме се, бе. Така е. Взимаш 2 Music Print и получаваш трети безплатно. Наско уредихме да. Много мерси.